Здравейте, банда! Мама, кажи здрасти! Здрасти, банда! Всеки път ми звучи толкова абсурдно. Очевидно аз трябва да си забравя книжката в София и следователно не можех да карам. И през цялото време бях наказан в колата, докато мама кара. И сега се връщаме към град Варна, където куриери чакат с моята книжка. И ще обиколим някой друг магазин и ще бъде супер весело, ще обиколим малко Варна. След това ще се върнем до вилата на Джаки и ще ходим на плаж след това. Слепи хора. Взех си книжката! Ей! Мама, кажи ей! Ей! Огласи човек да е легален. Купих си нови очила. До сега с мама ходихме на пазар и беше доста забавно и топло, защото очевидно във Варна е лято, както и навсякъде другаде в България. Но в всеки случай ми е много трудно да се избирам очила, защото според мен изглеждам глупаво, както и най-вероятно с тези изглеждам глупаво, но все пак. Така, след малко отиваме на плаж и хващаме следобедното слънце, защото тогава аз мога да се пека на спокойствие без да изгарям като праскова. От време на време ме разпознават някакви хора на улицата и не ми казват здрасти, обаче си шушукат до мен и не мога да разбера защо не ми казвате здрасти. Аз ще ви обърна внимание и ще бъда много любезен с вас. Иначе днес цял ден пиеме фреш и се чувстваме доста освежени. Возиме се на влакче, защото сме малко дечачки. И е абсолютно приемливо да се водим на миниатюрно древно влакче. И къде сме злати бясъци. Мислиш ли, че сме на влака Стрела? Окей, току-що слизаме от влака Стрела. Разкажи как беше преживяването ти за тебе. Беше страхотно, аз много се изкепих. Добър вечер, заповядайте при нас да вземете. Благодаря ви. Проходете малко по-къси в коп сега. Добре, мерси, ще го ползваме. Според мен просто дадохме 4 лева, за да се повозиме 200-300 метра. На връщане ще си ходим пеша. Между другото, като минаваше през разни бабунки, много ми нараняваше дупето. Аз не обичам така. Вече сме в Париж. Чувствам се като в Лас Вегас! Познайте къде отиваме сега.